Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да си отсветите името в Chicken. Така ще ви покажа сега как се прави името. Копирайте от мен, аз ще ви казвам. Така. Сложете по-малко и напишете color. Чакай, color. И пишете color. След това слагате ето това и пишете цвят, който пожелаете. Аз пиша син. Светло син. И после трябва да сложите по-голямо и да пишете името си, моето име. Чакай, Теодор Геймър и слагате по-малко, по-трудната част, слагате така, после правите така и слагате това. И тук можете да се напишете някакъв прякор може да се напишете, аз няма да си пиша и ще ви покажа сега. Вижте и ето. Името ви е отцветено. Можете на това тук да се напишете blue, black, yellow, каквото поискате и последвайте ме за още.